С Николай Майстер, изпълнителен директор на Интеркапитал Маркетс. Здравейте! Здравейте! Какво показа протоколът от последното заседание на Федералния резерв? Какво ви направи впечатление? От събитията, които вие споменахте, на мен впечатление ми направи основно да кажем липсата на логика в реакцията на пазара. След заседанието на ФЕД преди няколко седмици, пазара Nasdaq специално, който е най-чувствителен на темата повишаване на лихвите, Nasdaq се качи рязко в вечерта, когато беше обявено заседанието на ФЕД. И това беше обяснено с това, че ФЕД Джером Пауъл по време на пресконференцията изключи възможността за качване на лихвите с 75 базисни точки по време на някои от идните заседания, каквито явно опасения е имало на пазара. Но на следващия ден падането продължи и то стана доста рязко, когато пазара разбра, че може да няма толкова резко увеличение на лихвите, но все пак в рамките на следващите 2-3 заседания на ФЕД лихвите ще бъдат качени на всяко едно от тях с по 0,5%. И пазара падна след това следващите дни рязко. Сега, когато излезе протокол от това заседание, който според мен не промени кой знае колко това виждане, че едните няколко заседания лихвите ще бъдат качвани с по 0,5%, пазара си поема малко глътка въздух. Вие казвате, отбива се нагоре. Ако гледате в перспективата на последните няколко месеца, то за сега по-скоро сме спрели падането. Възвръщане на позиции може да настъпи, но при нас в Интеркапитал за сега основният сценарий е, че цените ще продължат да падат. Специално Nasdaq, ние го виждаме да достигне 10 000 точки в обозримо бъдеще, може би идните няколко месеца, може би до края на годината. И по-скоро всяко качване за нас е възможност да шортваме отново. Споменахте и реакцията, която беше в деня на заседанието, а и тази, която беше при публикуването на протокола на Федералния резерв. По принцип обаче, при затягане на паричните политики, пазарите, рисковите активи, най-вече акциите, би трябвало да се представят по-потиснато. Може ли в дългосрочен план да намерят някаква подкрепа сега пазарите, или това нелогично поведение е било само в рамките на тези няколко сесии около заседания и около сигналите, които излизат от ФЕД? Ние нелогични поведения на пазара виждаме много. Най-често, най-вероятно, нашата логика е сбъркана. Пазара е прав. Но се случват и моменти, в които пазара реагира пресилено или връща в обратната посока, след като е направил реакция нагоре в някой определен ден. По принцип, Nasdaq е най-чувствителен на качване на лихви, на изтегляне на ликвидност от икономиката, защото той в него има най-много компании с очакван висок растеж. И докато лихвите бяха ниски или бяха близко до нула, тези компании можеха да казват: вижте, това, че нямаме печалба сега, но ще имаме печалба след 10 години или след 20. Но тя е на същата стойност и сега. Когато лихвите започнат да се качват, печалба сега е много по-ценна, отколкото печалба след 10 години. И именно за това компаниите в Nasdaq, такива с очакван голям растеж, но относително малки печалби в момента, най-рязко реагират на такива новини. Къде ще дойде подкрепата за пазара? Според мен е още малко рано за това. Според мен реакцията вчера, качването и така глътката въздух или положителното настроение на пазара за рискови активи вчера дойде от един текст в протокола, който казва: идните 2-3 заседания ще качваме лихвите с по 0,5% и си запазваме гъвкаво за след това, което пазара интерпретира като възможност може би да спрат качванията
на лихви или да започнат с покачване от по 0,25%. Но според мен ФЕД зависи от данните за инфлацията. И когато излязат нови данни, които покажат, че инфлацията все още е далеч от своя пик, то пазара може би ще започне да разбира, че точно този текст, в който ФЕДа си остава повече гъвкав за по-късно, може да бъде интерпретиран и като гъвкаво за още по-резки повишения на лихвите. Друг елемент от политиката на Федералния резерв обаче може да се окаже по-рисков фактор, особено за дълговия пазар. Намаляването на баланса на институцията, който е на ниво от 8,5 трилиона долара в момента. От юли нататък предстои така нареченото количествено затягане, при което Федералния резерв ще остави облигации за милиарди долари да достигнат матуритета си, без да ги заменя. Какъв очаквате да бъде ефектът и какви рискове може да породи това за пазарите? Ами ефектът ще бъде, според мен, още по-голяма волатилност и то по-скоро надолу на пазара, както на дългови книжа, така и на акции. Тези лесни пари през последните, може би, 10 години, често се използват от големите банки, за да финансират марджин покупки на акции. За да финансират придобивания от една компания на друга на цени, които може би не са адекватни със сегашната ситуация. И ние вече започваме да го виждаме това. Когато има негативни корпоративни новини, резултати или прогнозни резултати, които са по-слаби от очакванията, виждаме падане, падания на цените, които са доста рязки. В същото време при положителни новини качванията не са чак толкова големи. Преди време беше по-скоро обратното, волатилността беше по-скоро нагоре. Хората ги беше страх да не пропуснат печалба. И когато пазарите бяха паднали, някои компании излезеше с добри резултати, по-добри от очакваното, пазарите много рязко реагираха нагоре като цяло и конкретно акциите на определената компания. Сега по-скоро виждаме това надолу. Стигнаха ли американските пазари дъното си и време ли е да се купуват акции на изгодни цени? Вие споменахте по-скоро за възможности за вземане на къси позиции. Ами според нас за сега все още не сме стигнали там. Не сме стигнали дъното. Като гледаме, ние гледаме така, гледаме какво говори ФЕД и какво очаква пазара. Преди година пазара се притесняваше какво ще стане, когато започнат да се качват лихвите. Наздъка от тогава до сега е паднал от 16 000 на около 12 000, което е малко, което е близо една четвърт. Това, което предстои обаче да се случи, това, което вие казахте, изтеглянето на ликвидност от пазара, то още не се е случило и ефекта от него не може да бъде, как да кажа, не може да бъде видян предварително, не може да бъде предугаден. Мисля, че тепърва ефектите от това ще влияят на цените на акциите и затова ми се струва, че още не е дошло дъното. Дъното може би ще дойде, когато две неща се случат. Първо, ФЕД спре да изтегля пари от пазара, свърши с изтеглянето. И второ, обяви, че е достигнал пика на покачванията на лихви и започне да мисли в посока сваляне на лихвите, защото ще забави икономиката достатъчно много, че да забави инфлацията. Каква вероятност за рецесия в Съединените щати включват в оценките си пазарите и за грешка в паричната политика? Аз тук не мога да кажа конкретно, но бих искал да споделя моето мнение за нещо интересно. Много често пазарите говорят за вероятности, но много често, когато някой колега, анализатор, банкер или брокер каже според нас вероятността за някакво събитие или колко си, това е повече гледане в тавана и казване на някаква цифра. Вероятност е нещо, което сме наблюдавали в миналото,
ако през последните 100 години прикачвания на лихвите на ФЕД от, да кажем, 10 цикъла накачвания на лихвите, в 10 от тях се е стигнал до инфлация, то тогава имаме 100% риск, се е стигнал до рецесия, то тогава имаме 100% вероятност и този път да стигнем до рецесия. Ако при, да кажем, 15 от циклите, при 10 се е стигнал до рецесия, при 5 има така нареченото меко кацане, за което сега пазарите се надяват, тогава говорим за 2/3 вероятност от рецесия, спрямо 1/3 вероятност да няма рецесия. Всичко друго е гледане в тавана и казване на някакви цифри. Това беше много, много ясно произнесено, когато се говореше за Брекзит, например. Тогава много хора казваха, вероятността да има Брекзит според нас е 60%. И това включително големи банки с репутация. Ами, не е имало 50-ти събития в миналото на възможен Брекзит, от които да наблюдаваме какви са били резултатите и да стигнем до вероятност. Интеркапитал Маркет се извършва дейности в Полша и е член на Варшавската фондова борса. Какво влияние върху полския капитал в пазар оказват решенията на Федералния резерв? Има ли такова? Има. То е приблизително същото и по-скоро се вижда дори по-бързо, защото икономиката е по-интегрирана с останалия свят и защото борсата е по-голяма. Не трябва да забравяме, че Варшавската борса вече не се води по класификацията на големи индексни компании, не се води развиващ пазар, а е вече развит пазар. Така че влиянието на борсата във Варшава от решение на Фед в Щатите, да речем същото като влиянието на тези решения върху борсата във Виена или Копенхаген. Как се движи капиталовия пазар в Полша от началото на годината? Има по-малко активност, по-малко обеми, цените са спаднали, но има и много, как да кажа, много правилни реакции. От войната в Украина и ефектите от нея, виждаше се много рязка реакция веднага на пазара на търговията с акции на компании, които обслужват, да кажем, отбранителната индустрия, компании, които ремонтират двигатели на танкове, чиято цена не се е променила с години, около 1 злота, се изстреляха до 6 злоти в рамките на седмица. Компании, които купаят въглища и чието цени също бяха спаднали доста, докато доскоро се говореше основно за закриване на добива на въглища в Европа. Сега цените им се качиха много и то е логично, когато липсва нефт, явно ще си купаят въглища по-дълго време, дори и да са относително мръсен източник на енергия. Много благодаря за този коментар. Аз благодаря. Николай Майстер, изпълнителен директор на Intercapital Markets, с коментар за реакциите на американския капитал в пазар.